Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Естествено, темата, актуалната, която дни наред се обсъждаше, а вероятно ще се обсъжда още известно време, това е темата с бюджета. Бюджета 23-та година, приет в вече началото на втората половина на годината, т.е. с огромно закъснение. Политическите извинения и обвинения по тази тема сме ги слушали. Днес може би първият разговор по темата с подходящ събеседник, а именно какво точно се случи, какво беше прието, какви са рисковете, какви са плюсовете и в крайна сметка стратегическата цел, която си поставят политиците, които гласуваха бюджета, а именно приемане на България постепенно в Шенген и влизане в еврозоната, т.е. възприемане на еврото като национална валута. Може би това са двете най-амбициозни цели, които стоят за този бюджет. Дали те са реалистични и дали те са правилно зададени, това е в общи линии темата на днешния ми разговор. Първият ми събеседник, както казах, от поредица епизоди на Контракоментар по тази тема ще бъде икономистът Любомир Дацов. Накратко за него, той е на 56 години, икономист, член на Фискалния съвет на България. Освен това има и политическа кариера, бил общински съветник в София, а също така е бил и два пъти заместник-министър на финансите в две последователни правителства на Симеон Сакскобургготски, когато министър беше господин Велчев, и в правителството на Сергей Станишев, когато Пламен Орешарски беше съответно министър на финансите. Така или иначе, с господин Дацов ще обсъдим среднощното заседание в парламента, в резултат на което видяхме честитки от хора, които, както някой се пошегува в Фейсбук, може би за първи път в живота им се наложи да работят нощна смяна. И видяхме ни красиви снимки, Народното събрание на фона на озаряващото го изгревно слънце и естествено радостни коментари по тази тема. Това е днешният епизод на Контракоментар. Ето го и моят събеседник по темата, господин Дацов. Здравейте, добър ден! Здравейте! Благодаря ви за това, че приехте поканата on short notice, както се казва, без предизвестие, но така не че динамиката на събитията ме принуди и мен да потърся бързо компетентен коментар по въпроса. Наистина, може би, амбициозната цел, с която беше приет бюджета 23-та година, в втората половина на годината ще започне съвсем скоро, е това. Приемане, влизане на България в Шенген, което е по-скоро политическо действие, но фактически икономическото действие, това е влизане на България в еврозоната. Изпълнява ли тази функция бюджета? Ами поне тези параметри, които бяха одобрени, са, как да ги нареча, да кажем, колебливи. Защото първо в този си вид и поне и с заявените намерения за следващите години, бюджета е, как да кажа, той е граничен. Той е на границата всъщност да постигне тези цели. Вие знаете, поне от собствения си опит, че когато една политика е такава гранична, нито бяла, нито черна, тя обикновено се размива и не постига целите, които си поставя, поне публични цели. Тоест, бюджета не заявява много силна подкрепа, да кажем, за тези две цели, за Шенген и по-специално за еврозоната, дотолкова доколкото аз винаги съм подкрепял това, че няма държава, която е в еврозоната и да не е в Шенген. Макар че в разговора, който имахме с вас, краткия разговор предварително, ние казахме, че всъщност едната е силно политическа тема, другата е по-скоро експертна. Но така или иначе, влизането в еврозоната отваря вратите за Шенген или поне премахва препятствията пред него. И мисля, че двете неща, независимо или не, вървят политически заедно. Но какво имам предвид? Миналата година бюджета завърши с 2,9% дефицит, това чисто икономически говоря. Тази година се залага 3% дефицит, следващата пак 3%, следващата вече, последващата за 2025 година се предвижда 3,6% дефицит, което е в нарушение на законите и правилата от Маастрих. От гледна точка на борба с инфлацията, двата основни инструмента, които трябва да борят инфлацията, това е монетарната и фискалната политика.
Монетарната политика в България, макар и късно, следвайки европейската, все пак дава ясни сигнали за вдигането на лихвите и всичките тези инструменти. В България, при положение, че миналата година сме били 2,9% от БВП дефицит, тази година планираме 3%, няма как да кажем, че ние подкрепяме всъщност и имаме активна проинфлационна политика. Всъщност ние стоиме неутрално, а с много от компонентите на бюджета, особено нарастването на доходите и на работните заплати и на пенсиите, ние всъщност създаваме предпоставки допълнително за увеличаване на инфлационния натиск. Така че аз съм много силно скептичен срещу който и да е икономист или политик, който твърди, че всъщност бюджета прави антиинфлационна политика в този момент. Между другото, ако погледнете, то може и да се види простичко. България има за първите 3 месеца един от големите ръстове на дефицита си, макар че през второто 3 месеца данните са доста по-добри, но така или иначе спрямо всички останали държави, ние сме едни от тези, които продължаваме да поддържаме дефицит, докато другите държави, макар и с по-висока база, намаляват. Така или иначе, няколкото мисии, които бяха в България последните години, пък и ние като фискален съвет, макар че в момента не говоря от името на фискалния съвет, сме казвали, че онова ниво на дефицита, което изисква чисто експертно, за да има някакъв импулс срещу инфлацията, трябва да бъде поне 1,5% като дефицит от БВП. А онова, което пък сочат данните, че трябва за да бъде балансирана ситуацията, е ние трябва да бъдем между минус 0,5 и плюс 0,5% в момента като излишък на бюджета. Тоест, доста сме далеч от ситуацията, при която чисто икономически нещата и експертно изглеждат балансирани. Нека да кажем, че тези 3%, които бяха поставени, е чиста политическа цел, макар че тя трудно ще даде увереност за постигане на целите за еврозоната. Първо, защото ако погледнем, ние почти имаме двойно по-висока инфлация в момента, по последни данни, спрямо това, което е в еврозоната. Средната инфлация, а не най-добрата на трите държави, както е по презумпция, е в момента около 5,3, ако се не лъжи, или 5,2% в еврозоната, докато нашата е малко под 9% по-скоро към 8%. Тоест, ако погледнем не точно двойно, но с 70-80% по-висока инфлация. Трябва да знаете, че инфлацията и индикаторите ще се мерят за приемането в еврозоната април следващата година. Тоест, ако някой смята, че България в момента ще слезе под средните нива за еврозоната като инфлация с тази политика, според мен означава, че се лъже или просто има пожелателно мислене. Затова започнах в началото, че ние имаме такава гранична политика. Прекалено сме гъвкави в кръста, както се казва, за да постигнем тези цели. Всъщност, ако говорим за инфлацията, доколко... Аз си давам сметка, че това може би няма да е най-професионалният въпрос, но доколко това е наистина категорично и твърдо измерим показател, защото едно е да я мерим през цени на стоки и услуги, които са от първа необходимост, друго е да я мерим и съпоставяме с цените на автомобилите Maybach и белите рояли, примерно. Нали, техните цени най-вероятно от десетилетия не са мърдали, нито пък се е променяла съществено покупателната способност. Тоест, доколко това е реалистичен показател, а не е просто поредното политическо оръжие, вербализирано политическо оръжие, което използват различни политически групи според интересите, които искат да представят и да защитят. Вижте, използването на различни показатели е действително упражнение в зависимост от целите, които имате. Но специално за статистиката не е важно всъщност нивото на показателите, а да мериш едно и също. Поне за икономистите, които използват статистиката. Много е важно във времето да мериш круши с круши, ябълки с ябълки, а не круши и ябълки, съответно, когато ти изнася. Всъщност, това е важното за тези показатели. Ако ти мериш по един и същи начин и във времето с сравними индикатори, тогава статистиката е окей, защото няма значение дали е грешна сама по себе си. Тя ти дава посок.
За взимането на политически решения е важно ти да знаеш нивото и да знаеш посоката, на която се развиват различните тенденции. От тук нататък, за да може да вземеш решение. Така че да влизаме в тази дискусия дали БВП е най-добрият индикатор за измерване на благосъстоянието на една държава и за икономическото развитие, дали има много други, например, индекси като индекс на щастието и така нататък. Сигурно става за научна конференция, но чисто практически няма голяма полза от такива индикатори. България в момента използва три измерителя на, всъщност четири са тези измерители, да, на инфлацията. Един е този, който си е вътрешен за тъй наречените индекс на потребителските цени. Той е със структура на база българско потребление. Хармонизираният индекс на потребителските цени, който се използва от Евростат за следене на инфлацията във всички европейски държави, и така наречената малка кошница, която общо взето измерва стоките от първа необходимост за хората, които са с ниски доходи. И другото нещо вече е на база на БВП, ценовия измерител, тъй наречения ценови дефлатор на брутния вътрешен продукт, който обхваща инфлацията на абсолютно всички стоки, които съществуват в държавата ни. Значи ние обикновено използваме за тези икономически сравнения тъй наречения CPI и HIPS индекс, т.е. индекса на потребителските стоки и индекса, хармонизирания индекс. И двата са близки, независимо че имат разлика в структурата, и те показват едно и също нещо в момента, че инфлацията намалява и че всъщност доходите в България, за разлика от много други страни, все още изпреварват инфлацията, което противоречи на всичко това, което се говореше и в залата, съответно пленарната в Народното събрание, пък и тезите на синдикатите. Между другото, за тази година обема на така наречените заплати, възнагражденията в бюджета ще нарасне близо с 9,5%, което ще е над средната инфлация, само над средната инфлация за тази година. А те добавиха и още 300 милиона от тези среднощни дискусии към тази маса. Така че може да се говори за всичко друго, но не и за подценяване на доходите в бюджетната сфера. Друг е въпросът, че там има, как да кажа, и там има любимци. И хора, и институции, например, които не са толкова любими на хората, които управляват. Имаше една справка от служебното правителство, което беше направена. Има бюджетни организации, които са получили по 200% увеличение на заплатите последните две години, и има такива, които бяха по 0%. Тоест... Аз тук, да. Да. Тук се замислям за един, може би, въпрос, на който напълно разбираемо политиците, които са ангажирани пряко в момента в, и в законодателната, и в изпълнителната власт, не отговарят. И то е наистина сега, последно в резултат на тези протести, които имаше, примерно в МВР, видяхме увеличаване на заплатите в тази част от бюджетния сектор. Но от друга страна, аз лично смятам, че една, в моите разбирания, една дясна консервативна финансова политика би обвързала повишаването на заплатите с повишаване на ефективността на въпросния сектор, да речем, ако говорим за МВР, по някакъв начин да е обвързан не само с качеството на работата, която МВР върши, но и с щата. А това означава на практика разговор за това доколко ефективен е броя работещи в даденото ведомство, и проистичащи от него въпрос за това необходими ли са съкращения или не. Никога не съм чул политици у нас да говорят за това, че да, ще се подобрат услугите в дадена сфера, да речем МВР, но ако ние преразгледаме това, че МВР е вероятно най-масовото ведомство в България, а оттам и с най-висок бюджет, а оттам вероятно и с недостатъчно добри приходи. Този разговор валиден ли е? Трябва ли да се води също така, когато се говори за повишаване на заплатите на служителите в държавната администрация, в бюджетния сектор? Всъщност не сте прав, че такъв разговор не е воден. Воден ли? Добре, може би не е. Да. Не, в смисъл, не ви правя комплимент, но сте достатъчно млад все пак.
Такъв разговор и всъщност тази тема за така нареченото програмно бюджетиране беше една от основните теми в годините преди присъединяването към Европейския съюз. Тоест, някъде, тъй като съм бил начало на хората, които разработваха точно това, което казвате, Value for Money, между 2001 и 2007 година, когато всъщност беше въведено програмното бюджетиране в България и след това то умря, образно казано, естествено. Последните две години някакси или три се опитват да възстановят програмното бюджетиране, но всъщност е далеч от това, което трябва да бъде и поради тази причина, може и поради специфичната политическа обстановка на толкова честа смяна на парламента, не знам кой колко знае изобщо дали има програмно бюджетиране, дискутирането на как става тази специфична дискусия за цели, за индикатори. Всъщност, онова нещо, за което бих подкрепил сегашния финансов министър, е ако той сложи на масата разговора за истинско програмно бюджетиране и капиталово бюджетиране в България. В момента такова няма и това е едно упражнение за едни пари на едни хора. Всъщност ние не говорим за никакъв ефект, а и сами виждаме, че всъщност няма някакъв съществен резултат от дейността на държавните учреждения и дали се увеличават парите на някои прислойки, например дори включително в образованието с 125% от средната или не, няма кой знае какво значение за резултатите на учениците. Това всъщност... Този разговор всъщност е може би най-актуалният разговор и по това ще разберете всъщност дали иска някой да прави нещо, ако сложи на масата истински тази тема, нали, не като говорене, защото преди малко нали, си говорихме и за еврозоната, но както стана от моята позиция, аз мисля, че еврозоната просто е дъвка, която разтягат в момента, защото трябва да покажат ориентация една част от политиците, но когато като дядо Поп казваш не ме гледай какви ги върша, какво ти говоря, нали, някои неща просто са безсмислени. Да, всъщност този въпрос за, както казвате, нали, пари срещу стойност, срещу произведено качество, предоставено качество, то е актуален въпрос наистина, но доколко споменахте сегашния финансов министър, той има така доста остри взаимоотношения с опонента, основния си Делян Добрев. Добрев го обвинява в лъжа, пък той му отвръща с това, че може би нали, не може да чете много добре, не се справя добре с четеното, но доколко е възможно през този бюджет според вас, дали излизат от тази схема? Все пак нека да си припомним, че именно на Василев и Петков беше онази фраза за десните резултати с леви средства да бъдат постигнати. Тоест този бюджет, той какъв е всъщност според вас? Харчи, щедър бюджет или бюджет, който наистина е по-консервативен, който има за цел да овладее, да контролира инфлацията, така че да създаде предпоставки за това България наистина да е достатъчно подготвена за еврозоната. Кое от двете? Не върват двете, според мен, добре, едно с друго. Абсолютно прав сте. За съжаление, това, което виждаме, макар че аз в момента вече не слагам знак за равенство за Асен Василев от преди две години. Със сигурност и той претърпя промяна, да. Сегашния Асен Василев, защото преди две години нещата, които той ги натвори, сега си ги сърба, както се казва. Цялата тази ситуация с това, че в бюджета няма за нищо пари, че няма никаква гъвкавост, че всъщност продължава изливането на пари без никакъв ефект и няма никакво значение колко е дефицита, нали, според една голяма част от тях, всъщност е негово ръходелие, както се казва, нали, шеф и кройк. Да. В момента той, както виждате, е притиснат, нали, особено видя се по време на дискусиите, когато той дигна ръце от предложенията на самите управляващи партии в момента и каза, че това не е неговия бюджет вече. И всъщност не може в бюджет, който е много милиарди, нали, 300 милиона да представляват проблем. Това е много показателно от гледна точка колко всъщност бюджета е негъвкав и колко лошо е структуриран. Когато направиш така,
заради някакви, казвам го в кавички, фантасмагории, по-специално за пенсиите. И пенсиите в момента изядоха абсолютно парите и възможностите за индексиране на разходи в другите сфери. Всъщност виждаш колко дълбоко погрешно е била това, е било това, което проповядваш. Така че за сегашната ситуация Асен Василев си носи отговорността и може да се каже, че той и хората около него имат, нали, чисто политическия принос. Бюджета е да е в това състояние с всичките тези проблеми. Между другото, ако погледнете неговата стратегия, може да върви само ако в следващите години има положителен аутлук, както се казва чисто икономически. Тоест очакваме все пак добър икономически, относително добър икономически растеж. Защото неговата стратегия е в добрите времена, той се движи на границата на дефицитите от 3%. В момента, който, независимо дали приема и отрича теорията за цикличността в икономиката, в момента, който отиде надолу икономиката, той няма никакъв шанс да направи нищо. Защото вече е на 3%. И всъщност това е страшно грешна теория. Слушах много голяма част от депутатите в бюджетна комисия какви ги разправят и се чудя. Те оборвят и Нобелови лауреати включително, и казвайки, че няма никакво значение колко е нивото на дефицита, защото когато казваш, че трябва да е 3 или 4% в тази ситуация, това означава, че няма нищо важно в него. В началото споменахте, че у нас приходите все още изпреварват инфлацията. Това е положителна оценка. Разходите? Разходите, да, моя грешка. Разходите, приходите изпреварват, т.е. цените. Приходите са повече, отколкото растат цените, грубо казано. Не, разходите така ви разбирам. Изпреварват увеличението на заплатите е по-високо, отколкото ръста на инфлацията за тази година. Планира се приблизително към 9,5% с тези 300 милиона. Не съм ги изчислявал в момента, нямах възможността, но приблизително изменението спрямо предходната година на масата на фонда ще бъде около 9,5%, а съответно инфлацията се планира да бъде под 9%, към 8,7-8,5% средногодишно, т.е. по-ниска ще бъде инфлацията. Да, но това са заплатите в бюджетната сфера, правилно ли разбирам? Да. Да, т.е. трудно можем да го отнесем това към цялостното състояние на нещата на всеки един работещ в частната сфера, извън държавните предприятия и държавния бюджет. Не, но към масата можем. Да, но това, което всъщност иска да ви попитам, то е свързано с тази положителна перспектива, за която също така споменахте пред България. Не влизаме ли в... На какво се дължи това, че у нас по-скоро нещата изглеждат добре, позитивно, тъй като наистина новина от днес буквално е, че на Шпигел цитирам в момента, че в Германия има нулев растеж, германската икономика е в застой, войната, инфлацията, енергийната криза на практика дават своя отпечатък върху германската икономика. Според първоначална оценка на Федералната статистическа служба, икономическото производство е стагнирало през последното 3 месече в Германия. Германия, водещата икономика в Европейския съюз, а пък ние, по вашите думи, а и не само, сякаш сме по-скоро в положителна перспектива в момента. Доколко ние сме независими от това, което се случва в една от водещите икономики в света, не само в Европейския съюз, и това какво ни казва на нас, има ли някакъв потенциален риск за България от тази новина от Германия? Естествено, след като ние сме експортно ориентирана икономика, малка, Германия е основен партньор на България, заедно с Италия в Европейския съюз, това означава простичко, че ние ще следваме тенденциите, които се задават, или поне много от нещата ще се пренесат при нас. Между другото, тези данни сега се появиха, но те последните месеци се виждаха всъщност още първото три месече, Германия и още няколко от останалите държави излезе и тръгна надолу. Ако погледнем на всички останали показатели, защото не се мери само икономическия спад, но има предварителни индикатори, те показваха, че 4 от 6-те най-големи водещи икономики отиват надолу.
Значи от тези 6, Полша и Италия, всъщност Полша има растеж между другото. И колко и да е чудно, нали, тази теза за войната в Украина някак си се отразява на онези, които плащат сметката там, докато Полша е на страната на печелившите в случая, защото тя има растеж близо над 2%, 2% и половина, ако се не лъжа първо 3 месече. И нещата чисто икономически в Полша, покрай войната в Украина, изглеждат доста добре. И другата държава, която в момента се закрепя и стои стабилно, е Италия. В Италия нещата чисто икономически са относително доста по-добре. Но в останалите големи икономики, и Испания, и Франция, и Германия, и Холандия, нещата основно заради доста високата инфлация в Германия и в Холандия, в останалите и заради ниската икономическа активност, показват свиване на икономиките. У нас също има спорове, сякаш около това как се отразява войната. От една страна чуваме за това колко е нараснало, колко са се увеличили оборотите, на които работи българския военно-промишлен комплекс. Твърди се, че заводите работят на 3 смени, непрекъснат цикъл, разширяват се производствени мощности, увеличава се износа, т.е. очевидно е, колкото и да е цинично или неприемливо, но войната има своите положителни икономически показания за тези, които не воюват, които са извън, тъй като става дума за търговия, най-грубо и най-общо казано, с боеприпаси и всичко, което е необходимо за една война. У нас, доколко войната наистина се отразява според вас върху икономическо състояние на страната? За мен войната е война. Аз не знам някоя война да е водена по справедливи причини. Поне като погледна историята. Ние не оценяваме, да, не оценяваме кой е прав и кой е крив. Да. Водена поради някакъв интерес и в край на краищата икономическия интерес на отделните държави винаги е стоял на първо място. Аз не мисля, че и в момента в край на краищата има нещо по-различно в Украина, но не мисля, че не би казал, че губиме, но и не печелиме съществено. Да, военно-промишленият комплекс в момента работи, създава работни места, да, но всъщност да. Една от причините България да е малко по-различна е специфичната ситуация на пазара на труда. Нали, няма да открием топлата вода, ако кажем, че заради всички тези процеси през последните години в България няма хора. Всъщност, както се пошегува един приятел, в България няма хора не само за работа, но и за всичко останало. Включително, ако погледнем и престъпниците, и при тях има криза. Така че, специфичната обстановка, нали, войната и заетите в военното производство, макар и специфично производство, не са определящи според мен за движението на икономиката. Тоест няма съществен отпечатък това, което се случва в Украина? Аз не мисля, че има някакъв съществен отпечатък, защото съгласете се, 10 или 15 хиляди човека допълнително заети не променят икономиката, която е... Или няколко милиарда повече печалба за или друга компания. Да. И особено пък ако тези печалби стоят отстрани, а не в България, както подозирам, че се случва. Изкушен съм, докато сме още на тази военна тема, да ви питам вашето мнение за решението, свързано с пристанището в Росенец. Извън, да, то има политическа логика, но има ли икономическа логика според вас това решение? Избягвам да коментирам неща, за които не съм много запознат, да. Но понякога, като слушам толкова митови легенди има около Росенец, че мисля, че няма кой знае каква рационалност това, което се твърди. Нали, Росенец се използва малко като разменна монета на политическата сцена. В зависимост от това дали някои хора са, бих казал, в борда на директорите на компанията на майката, няма проблем с Росенец,
В момента, който те не са, такъв проблем вече съществува и българската държава се активизира. Такъв ли е и казуса с това, че твърдение в медиите, повтарям, не е мое, че Росенец, че Лукойл не плаща никакви данъци? Еми, това не е вярно. Лукойл е, може би, най-големият данъкоплатец в България. Там има проблема, който вие визирате, не е за никакви данъци, а за печалбата. За данъка върху печалбата, но пак ви казвам, избягвам да коментирам нещо, което не съм запознат, тъй като има поне няколко компании с име Лукойл в България, които някои плащат, други не плащат. И няма нищо лошо или незаконно, защото това, което се случва, това се нарича трансфер прайсинг и е направено в цял свят, като се почне от най-чистите и най-добрите американски компании, през големите банки, не напразно, например, най-големите гиганти в света, включително Apple, беше регистриран в Ирландия. Ама той и в момента е в Ирландия регистрирано. Да, именно. Казвам го абсолютно точно, уверено, тъй като... Когато и в момента, нали, това се нарича се оптимизация на данъчната печалба, практика, която е разрешена от закона, съществува във всички развити държави и отгоре на това се стимулира. Тоест, да спекулираме защо някой прави нещо, което закона му позволява, и е абсолютно чиста схема под наблюдението на данъчните власти, просто може да има някакъв политически аспект, но не е сериозно. Ако се върнем към темата за бюджета, отново една от главните групи, не е ми разделителни линии или поводи за спор, един от основните поводи за спор, това е социалната политика. Нинова, госпожа Нинова, естествено иска повече да се раздава. Други вероятно опонират, че по-скоро не би трябвало. Сигурно и самия господин Василев има възражения срещу това. Именно отчитайки факта, че гони някакъв приемлив за еврозоната процент на инфлацията. Вашето отношение именно към този спор, доколко трябва да се раздава и това, което дава бюджета, нали, израза често използва в медиите, включително на калпак, да се раздава, доколко това е изпълнено през този бюджет и доколко е, доколко е вярна посока на разсъждение? Ами, има един пак такъв лав, наиграха се. Когато стоиш и чакаш и гледаш някой по подобие на Сунза, че ако имаш достатъчно спокойствие и търпение и възможност да изчакаш, рано или късно реката ще донесе враговете ти. Да се получи точно това в момента, защото аз не слагам разлика в идеологията, която проповядваше господин Василев, Асен Василев и госпожа Нинова. Нали, последните там преди 2-3 години те играха абсолютно взаимно в една посока. Дори господин Василев беше доста по-голям ястреб от нея в тази посока. Просто в един момент се получи така, че се видя, че тази политика нито работи, нито има ефективност, а в края на краищата стигаш до една точка, в която ще трябва да или да дигнеш данъците, или просто да почнеш да правиш политика на замразяване. Да, да. Така че, какво да ви кажа, винаги съм подкрепял точно обратното. Социалната политика трябва да съществува, защото тя е част от това да бъдем развита държава. Част от логиката на държавата. Много, много е важно не да раздаваш, а да научиш хората да луват риба. Значи, може ги не да им даваш въдици, да. Дългосрочно това... Ако не ги научиш да ловят риба, просто нищо не си направил. И всъщност аз съм дълбоко убеден, че социалната политика трябва да бъде точно такава. Трябва да учи и да стимулира хората да търсят работа, да придобиват специалности. Значи, 2009-2010 година едно от най-ужасното нещо беше, че държавата не се намеси в подкрепа на социалната политика. Защото когато останеш без работа дълго време, се получава така, че не може да изпратиш деца си на училище, на детска градина, т.е. ефектите, които се получават, са значителни. Да. Това, което в момента се прави, ти да се правиш на добър с парите на хората, без да има нужда или някаква
някакъв ефект от това нещо, просто е глупава политика. То, аз всъщност, казвам, че политиците са глупави, които предлагат това нещо, защото явно те имат своите избиратели и една част от избирателите всъщност очакват искат това нещо и очакват това нещо от тях, но пък в края на краищата всеки си заслужава и избирателите. Всъщност, част от този спор, според мен, е търсен на отговора на това, необходимо ли е да продължат някои мерки, които бяха взети, когато света беше буквално заключен, нали, покрай пандемията. Аз задавам въпросите максимално общо, за да получим общ отговор, а не конкретно да говорим за ресторантьори, за ДДС-то върху една или друга стока или услуга. Като цяло, струва ми се, спора е около това да продължат ли част от тези мерки или да не продължат. И вашето мнение какво е? Нека да кажа първо, че последните години, не само в България, се появиха политици, които аз ги наричам унисекс. Значи много е хубаво... Поливалентни. Има по-скоро предвид парфюмите. Нали? Знаете, първо почнаха парфюмите да се използват от мъже и жени. В края на краищата някакси политиците станаха унисекс. Няма значение леви, десни. Важно е, няма значение какъв тип политика, идеология, зад която заставаш. Да. По-скоро това е като Граучо Маркс от братя Маркс. Нали? Да. Неговият принцип за принципите. Не ви харесват и ами други. Именно. Така че нямам. Аз мисля, че тези неща просто не работят и в Европа, и в България. И то се видя, че част от нещата, които се случиха всъщност, нека да кажем, че политиците в Европа са виновни за високата инфлация и цената, която плащат обикновените граждани. И умението не е да се бориш с инфлацията, а да не допуснеш инфлацията. Но пък много често хората не оценяват усилията на умните политици и хората, които имат принципни позиции по тези въпроси и много се възхищават на позьорите, които се опитват или успяват да им прокарат някои идеи така под формата на фойерверки. Всъщност би трябвало да знаят, че фойерверките избухват в небето, красиви са, но след това и изчезват. Също е с този тип политика. Един пример от самата Европейска комисия, която когато не иска, когато гледа отстрани и няма политически интерес, е много директна и как да кажа, ефективна. Тя беше оценила за България, че ако България беше дала парите, насочила за енергийно бедните и крайно нуждаещите се следствие на увеличение на цените, щеше да похарчи 400 милиона за годината. В същото време, раздаването на пари на кълпак доведе това, че имахме над 4 милиарда и половина пари раздадени. Това е за ефективността на разходите. Между другото, и сега няма идея, ако първата година, значи принципът е следния, раздаваш тези пари, за да направиш мост. Особено когато има такава ситуация, която е нестандартна. Но МОС е първата година, след втората година това става ежедневие. И всъщност всичките тези мерки, които бяха приети в Европа по време на COVID-а, станаха дълбоко вредни за индустрията, защото нали, пак ми идва примера, като инжектираш на някой наркотик, защото е болко успокояващо, да. То може да е за медицинска операция или за нещо такова, но ако ти почнеш да инжектираш всеки ден, ставаш наркоман. Опита на политиците в Европа да направят голяма част от населението наркомани всъщност е дълбоко неприемлива. И това, което се случва през бюджета и този тип политика, която се рекламира на високите разходи, на високите дефицити, е всъщност вид наркомания, при която рано или късно ти ще трябва да отидеш при пласиора си да получиш дозата. Пласиорите в случая се явяват политиците, които държат ръка върху бюджета. Казвам го най-общо и принцип. За да довършим метафората, може би, този бюджет, който беше гласуван, той Матадонова програма ли е или е по-скоро дилърски, така телефона на дилъра, да го кажем? Еми телефона на дилъра еднозначно. Еднозначно. Значи, всъщност
Много по-точно ще ви кажа, като се види бюджета за следващата година, който трябва да излезе след месец и половина, защото все пак трябва да признаем, че в случая, когато внасяш бюджет за половин година, имаш много ограничения. Макар че ако погледнете, в момента излезе правителствената програма, програмата за управление, честно казвам, в първия момент помислих, че са се объркали в Министерски съвет и са публикували само приложенията от управленската програма, защото ако погледнете, това е един списък с закони, което никъде по света не се приема като управленска програма. Обикновено това е приложението, което е за законодателна инициатива. Може би съм поустарял или пък не са останали хора, които да знаят какво е управленска програма, но не е много приятно това, което се получи, защото е унизително и за самото управление, пък и за хората, които живеят в България. Добре, през тези щедрата политика, както да използваме пак този израз, раздаването на калпак, ако сегашният бюджет е продължение на тази политика, тогава логично е да минем и през въпроса дали има някакви съществени рискове пред българската икономика, на които този бюджет не така неглижира, на които не обръща внимание. Или още по-просто казано, според вас възможни са някакви сериозни икономически сътресения в по-краткосрочен или по-дългосрочен план. Доскоро, зимата, особено когато на дневен ред беше, разбира се, и темата с руския газ, се говореше за едва ли не хиперинфлация отново и така нататък. Тези рискове реалистични ли бяха тогава, реалистични ли са сега и бюджета по някакъв начин крие ли рискове или противодействали на подобни опасности? Всъщност, неадекватната реакция и тогава и сега си е риск. И политически, и икономически риск, защото не смятам, че адекватно се реагира. И ви давам пример с това, което преди малко си говорихме за помощите. Това, което трябваше да се случи след първата година, според мен, е тази програма да бъде трансформирана. Значи, факт е, че българската индустрия има проблеми. И има проблеми от гледна точка на своята ефективност. Тоест, вместо да се раздаваше това нещо на калпак, това нещо трябваше да бъде трансформирано в програма, която всъщност да подпомогне така наречен енергиен преход. И без това има доста средства в тази сфера, които ще се хвърлят. Можеше просто да има национален принос към това нещо, ако има яснота всъщност какво цели. Големия проблем е, че ние всъщност даваме средства без да знаем къде отиваме и какво искаме. И това е най-голямото предизвикателство. Тоест, ти няма как да стигнеш някъде, където не знаеш, че трябва да стигнеш. Или изобщо не си се запътил. Нали, в България всъщност най-голямото предизвикателство е пазара на труда. Част от ефектите, които се дължат в момента всъщност са заради това прегряване на пазара на труда. Между другото, тези ефекти последните или 2 или 3 години, това, че инфлацията в България е доста по-изпреварваща, пък общо взето цените на хранителните стоки в България изпревариха европейските цени, макар че би трябвало да сме голям земеделски производител и да произвеждаме храни. Всъщност ще си има политическото отражение, защото ако погледнем двете области, където трябва да има изравняване, ценово изравняване и подоходно изравняване с Европа, така наречената ценова или подоходна конвергенция. Да. Факт е, че това, което се случи последните 3 години като тенденция, че цените изпревариха значително, конвергираха, т.е. дигнаха си и се приблизиха до средните европейски. Много повече, отколкото всъщност по някакъв реалния доход достигна тези нива. Което означава, че в средносрочен план това ще оказва натиск върху валутния борд и върху икономиката. По простата причина, когато имаш високо ценово ниво и това инфлацията всъщност оказа натиск върху дигане на доходите в България, защото няма хора. Ако погледнете, България всъщност е една от трите или четирите държави в Европейския съюз, в която доходите изпреварват инфлацията. Всички останали всъщност ръста на доходите, да кажем, една трета от инфлацията за този период. При нас ние сме отгоре. И всъщност това ще удари икономиката в дългосрочен план и
Аз мисля, че влизането в еврозоната и въвеждането на еврото абсолютно става задължително, защото това означава, че в следващите 4-5 години, ако продължат всички тези тенденции в чисто икономически, това означава да бъде подложен под натиск валутния борд. А ние минем ли през една криза на валутния борд, вярвайте ми, ще си плащаме доста сурова цена. С това ми се иска да завършим разговора, но въвеждащия въпрос може би наистина именно през това, което току-що коментирахте за приходите и цените, конвергенцията, така наречената, с другите страни от Европейския съюз. Спрямо Хърватия, сякаш беше така, много е важно кой смята. Както другаря Сталин казва за изборите, важно е кой бори бюлетините, по същия начин може би е важно кой смята и има такова мнение. Аз не съм склонен да го отхвърля априори, защото не ми харесва, понеже не е красиво, че просто за Хърватия бил направен този жест да е сметнато малко по щадящо за тези изчисления, свързани с инфлация и така нататък, да са направени в услуга, в така благоприятно за Хърватия. Докато за нас, именно на фона на това, че ние тук се лутаме в момента, ще имаме или няма да имаме референдум за еврото, по-скоро такава щедрост няма, нали, такова великодушие при сметките, няма да бъде оказано. От друга страна се спекулираше често в началото, преди няколко месеца, за това, че колко били скочили цените от там и инфлацията в Хърватия. Оказа се, че става дума за под 1%, няколко десети от процента мърдане в първия месец и след това стабилизация. 0,1, да, 0,1 до 0,3 съм чувал, след това стабилизация и връщане в норма, нали, на тези неща. Та по отношение на България и перспективата, членство на България в еврозоната, можем ли да очакваме, два въпроса, можем ли да очакваме такова снисходително отношение или великодушно по-скоро при отчитането и изчисляването на критериите? И второ, как отговаряте на тази така група плашещи политически аргументи, колко ще скочат цените у нас в резултат на еврозоната? Значи то се видя. Всъщност големият проблем е, че ние имаме повече хора, които говорят, че трябва да се присъединим към еврозоната. Отколкото действат. Аз смятам, че не е проблема Европейската комисия, тук в България, нали, излизат и политиците и разправят, че, нали, трябва да ти бъде 4% дефицит. Дайте да го обясним, че всъщност в тази обстановка дефицит означава по-висока инфлация. Нали, не е нужно да измисляме нова икономика, хората трябва ясно да се ориентират, че всъщност когато стигнеш до такова нещо с инфлацията, инструментите за овладяване на инфлацията са много болезнени и трябва да подкрепят политиците, всъщност, които им казват истината и предприемат действия, които, да, не са популярни, но болят. Всъщност свиването на дефицита е точно такава мярка. Всички онези, които в момента останаха, всъщност говорят за еврозоната, но еврозоната опира до две неща – високата инфлация и нивото на дефицита. Това са двата основни показателя все пак. И двата показателя – България за единия ще бъде на границата, а на първата година от членството си, евентуално ако влезе, казва, че ще наруши този закон, нали, тези правила. А пък за инфлацията ние сме отгоре два пъти и правим бюджетна политика, която всъщност подкрепя инфлацията. Тоест, не е въпросът да говорим какво би направила Европейската комисия, а да зададем въпроса защо ние нямаме ясна политика в тази посока. Просто, нали, политика на границата, с което започнах, не води до добри резултати. Ти просто не знаеш дали ще си от едната страна или от другата. Така че не е въпрос за Европейската комисия, по-скоро да си напишем домашното. В България се спекулира с това нещо. Ние непременно вярваме, че не ние трябва да си свършим работата, а някой трябва да ни протегне ръка, или ако някой е успял, не е успял, защото той самия може и е дал и е работил за това нещо, ми защото непременно някой друг го е направил. И логиката в тази посока е, нали, повечето хора продължават да разсъждават по този начин. Нали, в случая с Хърватия там имаше две от държавите бяха извадени от списъка, просто защото имаха извънредни обстоятелства и затова беше толкова ниска инфлацията, а не заради нещо друго.
В случая на България 10 държави трябва да извадят, примерно. И пак няма, нали, средната инфлация за еврозоната в момента е 5,5% спрямо това, което е, да, 8,9%. Това, тоест, което... два пъти трябва да слезем. Ние всъщност трябва, доколкото си спомням, към 1%, между 1-1,2% са първите 4 или 5 държави с най-ниската инфлация. Кайде до 2%. Което означава, че ние до април следващата година трябва да слезем някъде към 2,5% инфлация. Това с тези мерки няма да стане. Аз затова казвам, че например, може сега да се направи нещо, което е много неприятно, с пълното съзнание го казвам, но можеше да се дигна ДДС-то от средата на годината до края на 22%. Вместо да се играят всички тези... За да се потисне инфлацията. Значи не, тя инфлацията първоначално ще скочи, но ще се потисне потреблението. Mm-hmm. И след това първите два месеца ще имате малко някаква консумирана инфлация, но натиска на високите цени върху потреблението ще доведе до това, че ще тръгнат обратно и всъщност за бъдещите периоди рязко ще отиде надолу инфлацията. Аз мисля, че нито леви, нито десни политици биха така адвокатствали подобна мярка. Значи, то е ясно, че никой, който го предлага това нещо, няма да бъде избран. Затова говорим, че българският народ бил умен. Значи, ако ти си умен, разбираш какво трябва да бъде направено правилно. И подкрепяш правилните неща, дори не винаги да са популярни. Ако вместо какво? Казвате 22% ДДС до края на годината, 6-месечен период. Вместо давам какво? Давам като пример какво можеше да бъде направено. Всъщност, можеше много, една голяма част от разходите да бъдат забавени, пенсиите да не бъдат увеличени от средата на годината, например, да бъдат изместени от септември месец. Всичко това нещо... Тук се влизат и такива целесъобразности политически, като това, нали, чий електорат ще се засили и увеличи от едно подобно действие. Сега в момента мислим, че имаме стабилно правителство, не отиваме на избори, ще има избори есента за кметове, ама те не се влияят чак толкова от такива решения. Тоест, нали, се трябва да намерим една пролука между изборите, за да вземем непопулярни решения, иначе ще си се пързаляме в една и съща посока. Добре, тази зависимост, казвате, нали, като говорим за дефицит, да имаме предвид инфлация също така. В този бюджет, господин Василев, залага ли моят чисто житейски поглед върху нещата, аз как си обяснявам дефицита? Получавам хикс, разходите са ми хикс плюс някакъв процент. Нали, примерно 100 лева получавам, харча 105. 5% дефицит. Достатъчно механизми ли има и изобщо има ли някаква предвидена, нали, през така наречените буфери да се играе с това, когато разходите са повече отколкото са приходите, има ли какво да бъде ограничено? Предвидено ли е подобна игра? Нали, аз, примерно, ако имам 100, харча 105, ще си направя веднага сметка 6 лева, къде по-малко да ги изхарча през този месец. Има ли го този поглед в бюджета? Малко, вероятно, по-елементарно обяснявам нещата, но мисля, че е достатъчно да разбираем. То винаги елементарното обяснение е най-доброто. Всъщност, нали сте забелязали, че професор, който разбира какво преподава, с много малко думи, казва същността на нещата. Да. И става кристално ясно за какво става въпрос. Има едни професори, които думи говорят и в края на краищата разбираш, че те самите не разбират това, което говорят. За буферите. Значи, въпросът ми беше за буферите. Когато приходите не са според очакванията, а разходите не са според необходимото. Цялата идея, нали, смени се идеологията на бюджет. Да, слушай. Ние преди винаги отчитахме и казвахме, има икономически цикъл, в зависимост от икономическия цикъл, бюджета, дефицит трябва да има в лошите времена, в добрите трябва да спестяваш. Нали, стандартната практика. Колко точно е въпрос на математически модел и математическо изчисление. Колко добре го беше казал Борисов със сланинката. Да. В случая идеята беше, че сега последните 3 години налага се, отиваме на краен дефицит, който е граничен, т.е. около 3%, и от тук нататък каквото стане.
Нали? Пак го казвам, това е дълбоко вредно нещо като разбиране за управление на публичните финанси. То работи само в посока, ако вървиш нагоре. Но икономиката, нали, както си говорихме с вас, всъщност прекалено много рискове се задават, това, което се чува от Германия, това, което се чува от останалите държави. Нали, то не е задължително непременно да се развие, тъй като някои от другите икономики, например извън Германия, европейски, все пак имат някаква устойчивост и не се забелязват толкова силни отрицателни тенденции там. Но факт е, че това, което се случва в Германия и в Холандия също, нали, е предпоставка за негативен сценарий. Този негативен сценарий не бива да бъде подценяван, той трябва да бъде отчетен и да се вземе предвид. Факт е, че, например, бюджета беше приет с 1,8% икономически растеж, а прогнозата от преди два дена на БНБ е за около 1%. Говори, че всъщност има диаметрално различаване и в оценката на рисковете пред икономиките в двете институции. Аз също мисля, че няма да е точно 1%, но посоката е на свиване на икономиката, но оставане все пак на относително положителни нива. Не смятам, че България ще отиде на отрицателен растеж. Освен ако не стане нещо ужасно като 2008-2009 година. И с това ще завършим. Валутния борд. Най-общо, може би, две неща трябва да бъдат обсъдени в края на нашия разговор. Едното е, че всъщност аргумент валиден, струва ми се, е, че сътресение, кой знае какво, приемайки еврото в България, няма да има, тъй като ние де-факто сме в де-юренено, де-факто сме в такова състояние заради валутния борд, при който, нали, едно евро е равно на 1,95 и там няколко десетични числа след това. От друга страна обаче, често се чуват мнения по отношение на това, че се готви атака или че еди кое си действие атака на валутния борд. И тук хипотезата е какво би станало, ако валутния борд го няма преди да сме приели еврото и валутния борд съществува и ние влизаме в еврото, доколко наистина валутния борд е този буфер, който ни предпазва от някакъв сериозен така катаклизъм при трансферирането на цените от лев в евро, грубо казано 2 към 1. Няма да е толкова лесно на ум да се смята 1, 9, 5, 8, 3 и не знам колко, но е грубо 1 към, нали, 2 лева, 1 евро. Оха, честно казано, слушал съм една голяма част от тези, особено противниците на евро, влизането в еврозоната и въвеждането на еврото. Много често си мисля, че това, че имат в главата си идеята, че представляват различни английски политици от типа на Фараш и така нататък, т.е. ще останат в историята, саботирайки пътя на България. Сигурно личното им его работи, но една голяма част от тях, аз чудя се на хората, като им гледат автобиографиите и виждат, че те никога не са работили в институция и са минавали покрай Министерство на финансите. Виждали с Министерство на финансите или БНБ само отвън. Тоест, нямат представа тези институции каква работа вършат, какво правят. Пък да не говорим за европейските институции. Нали? Все пак много от тях или се пишат научни работници, или са някъде по някой от коридорите. Но чисто практически хората трябва да правят разлика между реалния живот и кой какви представи има за нещата. Истината, че валутният борд изобщо не работи така, както и вие казахте. Валутният борд нито помага, нито вреди. Валутният борд, ако трябва да кажа, той е убиец. Смисъл, той действа като гилотина. В момента, който вие не разбирате какво се случва, той не ви предпазва да правите глупости. Да. Това имам предвид. Да, като закона за движение по пътищата, не ти пречи да се самоубиеш. Да. Да, в момента, който вие оставите, правите глупости, това, което прави валутния борд, той не ви позволява да се изплъзнете. Той просто идва един момент, който, нали, като една пръчка я хванете и я навивате безкрайно, тя в края на краищата се чупва. Чува се този пукът и в един момент ти установяваш, че валутния борд се е задействал и виждаш как се протяга, слагате на гилотината и тя се много бързо се пуска. Просто, ако това предпазва,
Окей. Нали, прекалено метафорично го казахте. Това не е критика, но прекалено е, според мен, усложни се метафората. В крайна сметка, факт е, че благодарение на валутния борд, 1 евро струва 1,95 лева. Другите някои ще ги махам. Да, но това не е точно толкова заради валутния борд, колкото заради дисциплината, която се пази. В момента, нали, виждаме, че при валутния борд идват едни политици и почват да правят дефицити и да харчат колкото си искат. Раздават, да, валутния борд нищо не предпазва, нали? Както аз ми казвам, от проявите на човешка глупост валутния борд не предпазва. Но ако ние продължим по този начин, валутния борд ще ни накаже. Тоест, еврото в край на краищата, нали, и преди малко си говорихме, че всъщност с тези, това, че инфлацията изпреварва значително в България, че се вдигнаха изпреварващо работните заплати, това ще има икономически отражения. Всъщност, в момента, който започва да се забавя износа, икономиката започне да изпитва затруднения за намиране на нови пазари, това ще е натиск върху валутния борд. И тогава ние какво правим? Превалутираме, сменяме курса или какво? За това става въпрос. Всъщност, ако имаме, искаме чисто икономически да правим нещо и да вървим напред, ние трябва да вкараме еврото, защото то ни позволява първо да имаме политическите аспекти да печелим от това нещо, но ни позволява и доста по-голяма икономическа гъвкавост в една по-голяма и по-широка среда. Така че, или другото нещо е много строга политика, която никой политика, пък и хората не искат да следват. Най-важното е, че хората всъщност казват, че са в евро за валутния борд, а с действията си подкрепят политици, които всъщност са против борда. Да, говорихме за това. Аз дадох примера с повишаване на ефективността, като се професионализира дадена институция, намалява се щата раздутия, получават повече пари и вършат по-качествена работа. За това не говорят политиците. Вие дадохте една алтернатива, приемлива ли не, отделен въпрос. Нали, факт е от това и да назначаваш хората, които са подходящите. Подходящи, хора, подходящи, да. Вие дадохте примера с временно за 6 месеца увеличаване на ДДС, което първо ще стимулира, после ще, нали, ще успокои инфлацията дългосрочно. Това ще... Искам да кажа, че това... Пример дадохте, дадохте пример, да. Нали, абсолютно съзнавам, че... Провокативен, да, разговор, да. Но, това е в посоката, начина на мислене на какво трябва да направиш. Край на краищата важното беше да се намали дефицита, той не се намали. Да. Добре, аз ви благодаря за този разговор, който беше... така концептуален по-скоро за бюджета и доколкото разбирам, вашата оценка на концепцията бюджет 2023 се разминава от това какво вие бихте предприели, предложили и приели евентуално, т.е. вашата концепция е по-различна от тази на господин Василев, но все пак нека сме оптимисти да се надяваме, че по-скоро ще свърши една част от целите. Казвам, нещо много важно, аз не казвам, че моята концепция е по-добрата в случая. Да. Но тя чисто стратегически е правилна, от гледна точка, че все пак аз не съм политик. В едно изречение, политик... да. Кое е правилното, което този бюджет не отговаря, за да затворим разговора? Смисъл, кое е правилното, за което той не отговаря? Според вас, да. Коя основна философска характеристика на този бюджет според вас не е добра? Повече харчи, отколкото... Това е ясно. Ние се въртяхме през цялото време около дефицита. Всъщност, дефицит. Много малко хора знаят, че какво означава бюджетна политика. Ако ви попитам и вас, нали, вие сте, не сте задължен да знаете. Аз ще отговоря пак според собствения си джоб. И то е, ако печелиш 100, харчи 95, не харчи 105. Значи, ако попитате дори професионалисти, те не знаят, че всъщност, когато кажеш бюджетна политика, бюджетната политика означава едно. Политиката спрямо бюджетното салдо, т.е. дали имаш дефицит или имаш превишение. Еми, как ти го казах? Ако печелиш 100, харчи 95, не харчи 105. Явно, вие имате по-добри познания, отколкото много икономисти. Благодаря ви за този разговор. Наистина ми беше интересно да чуя и вашето мнение. На тема бюджет 2023, Любомир Дацов, икономист, финансист, включително и два пъти заместник министър на финансите в две правителства на Република България. Благодаря ви много за този разговор и най-вече за това, че отделихте свободното си време от времето си за почивка.
да, така да коментирате пред аудиторията на Контракоментар тази тема, която е важна и ще продължи да бъде коментирана в Контракоментар. Благодаря ви много. До чуване. До скоро. Това беше днешният епизод на Контракоментар. Чухте мнението на днешния ми събеседник, господин Дацов, Любомир Дацов, финансист, икономист, по темата бюджет 2023, прият по средата на годината, с всички въпросителни, които през моята глава минаха и бяха отговорени или коментирани от моя събеседник днес. Аз ви благодаря за интереса към предаването, за това, че бяхме заедно и тази вечер. И разбира се, може да направите така, че Контракоментар да стигне до повече хора. Като се абонирате за канала, като споделите видеото, като сложите по един лайк или просто като напишете коментар. Колкото по-активни сте, толкова повече се увеличава вероятността YouTube да предложи съдържанието на Контракоментар на хора, които все още не са стигали до Контракоментар. Също така, ако искате, може да подкрепите Контракоментар. Начините съм ги изброил в описанието към това видео, през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията Membership или членство в канала, или като ползвате другите две възможности, Super Chat, която е активна по време на живото излъчване на епизодите, и Super Thanks, активна е когато гледате епизодите на запис. Едно сърчице, което е под видеото, може да цъкнете на него, ако гледате епизодите на запис. Освен това, искам да ви информирам и да ви призова към това всеки от вас, който иска да подкрепи една чудесна инициатива. Таня Станева, знаете, бесарабска българка, чест гост и събеседник в Контракоментар и организирани от нея за четвърти пореден път в кинофестивал за документално етнографско кино ОКО. Тази година той ще се проведе в България, в София. Общия бюджет на проекта е на кинофестивала е 70 000 лева, от които 10 000 са осигурени от Националния филмов център, НФЦ-то. 10 000 са събрали, вече имат като помощ, като подкрепа финансова за проекта и остават още около 50 000 лева. В канала на Контракоментар в YouTube, в секцията Community, може да видите, съм публикувал една снимка, плаката на кинофестивала и едно описание с няколко възможности да направите някакво скромно дарение за този кинофестивал. Откриването му ще бъде документален филм за войната на Русия в Украина от 2014 година до 2022 година, 24 февруари, когато започна пълномащабната фаза на войната. Т.е. това ще бъде един от наистина стойностните документални филми на този кинофестивал. Ако искате, и аз и Таня ще ви бъдем безкрайно благодарни за вашата подкрепа. Днешният епизод на Контракоментар приключва, разбира се. Вижте моите партньори и рекламодатели от културния център Г8, място за художествено европейско независимо кино. Намират се на улица Гладство номер 8 в София. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, разбира се, докато тече техният рекламен спот. Вижте сайта им www.g8cinema.com.com. Разгледайте сайта, вижте програмата и си изберете някой филм от програмата на културния център Г8. В момента тече тяхната програма Летен кинодвор, кино под открито небе, а от 1 август започва програмата им Кино за пътешественици. Ето ги Г8, с което или след което ще се разделим до утре. Това бяха Г8, това беше днешния епизод на Контракоментар. Благодаря ви за интереса, бъдете активни в канала, подкрепяйте Контракоментар. Благодаря на вас този проект съществува и разбира се, подкрепете Таня и кинофестивала ОКО. Благодаря ви, ще се видим утре, бъдете живи и здрави, лека вечер и късмет!